Отрядов знаеме, няма българин, който просто не е възможно да не го знаете. Искам да го изпеем всички заедно. На всяко моя парти обичам да завършвам така, така че направете го. Всички заедно да го направим. Готови ли сте, българи? Айде! Готови ли сте, питах? Айде направи го ти. Аз мисля, че те повече обичат, че ти види доп, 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 yes, yes. Еквато филма. Ама в това време живеем, бе, чеченеца, ще види доп. А къде остава сърцето и душата на човек? По дяволите, какво се случва? Аз по принцип много обичам да се правя леща. Чеченеца! Ама се правя леща с други неща, а не с тия неща. Кое е това животно? Кое е това животно, Русе, скули е? Кое е това животно? Добре, правиме ли го сега? За розата ще изпееш и пъсета. Семи в този хубав ден една. Още не ми харесва, чакай. Искам да чуя тук всички тия 300 човека ли са на отколки виждам. 300 човека българи има ли догода вече в шоурума? Има, на моя звучи има. Щом един чеченеца е бля, чеченеца, бля, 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 бля. И аз сега да ми има чеченеца, не е тук, Теди Александрова е тук. Има ли българи патриоти, правим ли го заедно? А така! Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас. За Балкана и за Дунав и за всички нас. Всички нас. За Дунав по-скоро, защото ние сме дунавски чеда. Както ви казах, аз съм от Лун, вие сте от Русе. Семи няма Дунава. Тя се го отнася тая река. Европейската, единствената. Да. Благодаря ви, приятели, с цялото ми сърце. За мен това беше, не беше участие. Беше наистина много яко парти. Искам да чуя малките шумни бурни аплодисменти за всички вас. На здраве, Русе! Сега аз трябва да нещо да се пожелая. Още! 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 Така ли се прави, бе? Още! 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 Чай да пинам. Не чувам, може ли по-силно? Още! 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 Добре, няма да ви карам да дърпате повече. Мисля, че дръпнахте достатъчно. Искам да те питам тебе, като спрецвах нещата, кой е най-големия хит на Теди Александрова? Най-големия. За тези 12 години, защото аз съм правила много хитове, ама кой е най-големия, бе, мамка му? По принцип, бих казал Чалгата Дарутки, но... Но има едно но, не заради не. Ще пусна моята любима песен. И не заради не, ти не, и не е най-голема, нали? Не. Добре, добре. Е, това го пускаме всяки вечер в шоу Румекс. За всички от курорт, чари да се бе! И за всички от курорт, да! Аре, момичета! Разходия, развития! Това ли си да не на това, Горе, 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 горе
момента на някоя шалга колешка ти какво пуснеш. Е, патните шака, човек. Нашко, ще не карам да ми пуснеш нещо на Бате Коце, което ми е много любимо. Специално на всички приятели във Русе тази вечер. Аз ще го избирам, ти ще го пуснеш веднага. Чакай само да се сета кое. Мисля, че много добре ще влезе. Мале Коце има само балади, човек. Не мога да реша. Свети Валентин с Феди. Да, страхотно. Добре. Вижте, те момичета са малки, те стари де парчета на гости. А ти ще си по-голям от тях? Няма значение, въпросът е, че ако ти кажа реално от колко години съм за пулта, няма да ми повярваш. Ами от 13,5, което ще е преди 10 години. Не. Стаж? При 10, когато бях на 10 години. Но, има едно но. Когато бях на 10, с баща ми хорих да пия. Магията се случи и в музиката на мен не се получи. Абе, знаеш, да бе, аз си пиша текст. На мен ще направиш една песена. Ми плати си 25 бомбона и ще ти направя. Лево, да ли? Ами не, скромна съм в лево. Добре, че кава в лева, нали не в гръмче. Не бе това да си украсят дворчето за моите йорките. Добре, след малко ще ви пусна Коцето и мен, но... Айде, продължаваме нашата партия с моят приятел. Благодаря ви от сърце, обичам ви на се! Още съм жива!